Аз съм Таня Иванова и днес ще ти покажа мястото, където мечтата ти за нов дом ще расте тухла по тухла, докато ти си напълно спокоен, защото брокерът ти живее на 2 преки оттук и ще следи отблизо процеса на работа. Познавам всяка уличка тук, защото това е моят квартал. Предлагам ти възможност да направиш стъпка, която аз и моето семейство вече направихме. Точно тук започва строителството на нов комплекс от 7 невероятни еднофамилни къщи с модерна архитектура и удобно разпределение на стаите. Всяка от тях ще има собствен двор, а една от тях ще разполага и с басейн. Общата площ на комплекса е почти 2400 квадратни метра. Това е мястото, където ще бъдат изляти основите на твоя нов първокласен живот. Какво получаваш? Получаваш право на избор. Избери си къща, избери разпределение, избери си двор, избери си дори и гледката. Възможност да участваш в процеса от ден първи. Така ще обичаш дома си още повече и ще бъдеш сигурен, че имаш стабилна основа под краката. По-добри условия и цени, защото винаги първият печели. Без комисионна, директно от инвеститора. Единственото, което ще ме дължиш, е да ми бъдеш добър съсед. Ще ти помогна с всичко и най-вече с договора, за да си сигурен, че цената е бетон и няма мърдан. Ако вече си представиш живота тук, обади ми се. Аз съм Таня Иванова и с удоволствие ще ти помогна да си дойдеш у дома. А когато домът е готов, ще пием кафе на верандата.